Същото автомобил е много надежден, лесен за обслужване и сравнително евтин. Най-важното нещо, че са много икономични. К5 е с 2000 кубика мотор. И пак да повторим, че автомобилите са на газ течна фаза, за който не знае. Изключително икономични, изключително надежни. 2000 кубика при К5 на газ, 146 коня и 3500 кубика при К8 V6. 240 конски сили. Тук интересното е, много малко хора го вярват, че този автомобил харчи 8,5 средно извън градско, 10 и нещо 11 градски слой. Тук е интересно, че този автомобил доста по-масивен, доста по-сериозна лимузина е. Пространствата ще ги видите допълнително. Много е малка разликата при разхода на 100 км. Извън градско особено, този автомобил може да слезне до 9 на 100, което е феноменално. Разликата е, че 6 степена автоматична скоростна кутия, тук е 8. Това е драстична разлика при този автомобил. Привидно доста по-голям, доста по-просторен, доста по-широк. Сериозна лимузина, а пък дава в същото време 9-10 разход на 100 км. Използвайте момента, защото много бързо се възползват хората. Сега сме с драстични намаления. Имаме цени, останаха съвсем малко бройки от наличните, над 15 от модел. Вече имаме цени под 18 000 евро на К5. От 20 000 евро може да ви предложим К8. Възползвайте се, не се бавете. При нас може да разчитате и на сервис, и на резервни части.